За втора поредна година младите хора от Шумен си имат своя седмица. Шумен старт започна малко преди началото на учебната година с графити фест. Организатори на проявата са община Шумен и Младежки дом, както и 17-годишният Александър Денчовски, който е ученик в ПМГ Нанчо Попович и от 2008 година се занимава с рисуване на стена. В първия ден на феста, 12 септември, около 15 художници от цялата страна се събраха, за да претворят темата, която си избраха полет към дома в края на лятото. Художествената проява е под надслова Шумен, европейска столица на културата през 2019 година. Творците посрещна заместник-кмета по култура и образование Живка Тонева, която от няколко години работи с младите художници и се опитва да им намери място, където да творят. През миналата година графитаджиите изрисуваха стената на парк Студентски, но сега творците поискаха повече площ и по-видно място, за да могат шуменци да видят рисунките им. Когато започна да се строи парк Студентски, настоявахме проекта да се промени, така че да има места за рисуване. Но оказа се, че едно от основните изисквания за това изкуство да е на възможно най-оживено място, за да се вижда, или показността. Официалното откриване на шумната седмица късно вечерта на 12 септември събра в парк Студентски десетки почитатели на хип-хопа. На електризиращите ритми завладяха младите шуменци, които изпълниха парка за последно преди началото на учебната година. Минути преди хип-хоп любимците на публиката да взривят сцената на парк Студентски, заместник-кметът Живка Тонева откри най-шумната седмица в годината. Тук сме всички, за да дадем старт на втората младежка седмица. Особено ми е приятно да ви поздравя от името на господин Костов, кметът на нашия град, с тази инициатива. Поздравявам ви, защото тя наистина е ваша. Ние се постарахме да удовлетворим всичко това, което вие, вашите представители в градски ученически парламент, пожелахте да се случи в рамките на тази една седмица от 12 до 19. Разбира се, всеки ден има прояви, различни жанрове, различни изкуства. Надявам се, че седмицата не е само старта й, но и цялата седмица ще бъде шумна, ще бъде посрещната с удоволствие, с много настроение, като довиждане на ваканцията и като здравей учебна година. Откривам младежката седмица и пожелавам успех! Веднага след това на сцената се качиха шуменски хип-хоп групи, които завладяха публиката с изпълненията си. Песен с любов и стъка на твоята крадене страна, отнете извадена, остана продадена драма, като дама с слава, продажна измама, като яма, без на въпроса отговор няма. Втория ден на шумната седмица продължи с графити феста. Около 200 флакона с най-различни бои използваха художниците, за да полетят към дома в края на лятото. Всеки един от тях беше интерпретирал темата през собственото си виждане и се канеше да полети на крилата на грифони, чайки или пък само с силата на думите. Графитаджиите очакват, че въпреки атмосферните условия, творбите им ще оцелеят повече от година до следващата шумна седмица. Докато художниците на графити продължаваха да рисуват, над 20 състезатели от цялата страна се включиха в скейт състезанията на парк Студентски. Скейтерите са в Шумен по покана на ученическия парламент. След края на скейт състезанието много млади шуменци опитаха къде успешно, къде не до там добре да повторят номерата, които показаха скейтерите. И ако преминаването по рампата затрудни част от ентусиастите, в спортните игри през третия ден на Шумен старт се включиха десетки деца от града, които пристигнаха в зала
Топлиска час преди началото на турнирите, за да се запишат и да загреят преди да излязат на терена. Футболът на малки вратички събра най-много желаящи да се включат в турнира, както и най-много зрители. Не по-малък беше интересът към спортни дисциплини, отдавна отпаднали от учебния план, но все още любими на шуменските деца, и към по-модерните спортове, които навлязоха преди 10 години. И докато децата на Шумен цял ден ритаха топка, бягаха, скачаха и мериха сили в различни игри, любителите на симфоничната музика се събраха в зала общината, за да изслушат клавирния рецитал на Станислав Димитров. След невероятния концерт на Станислав Димитров, шумната седмица продължи с арт и музикални уоркшопи. Атрактивните арт-работилници събраха много шуменци в парк Студентски. Десетки младежи с ентусиазъм се учиха да рисуват, да изработват бижута и дървени скулптури. Съседната шатра пък разкрасяваха всеки желаещ с цветни боички. Така боди арт-работилницата изкуши мнозина от присъстващите. Кулминацията на деня бяха атрактивни демонстрации на екидо клуб Заншин. Денят завърши с впечатляващо огнено шоу на шуменските мажоретки. Фестивалът Кристални звездички е уникален и без аналог в света, защото обединява децата на военнослужещи, полицаи, митничари, данъчни инспектори, съдебни пристави и други органи на държавната власт на цяла Русия. 100 деца лауреати са на възраст от 7 до 15 години. Голяма част от тях са известни на европейската сцена. Фестивалът Кристални звездички се провежда всяка година от 2008 година насам.
Шумната седмица продължи с второто издание на рок-концерта The Heart and Heavy, който събра десетки млади хора в парк Студентски. Шоуто се организира от община Шумен, Младежки дом и Шуменския университет епископ Константин Преславски. В продължение на повече от 4 часа по време на концерта любителите на по-твърдата музика в Шумен пяха, викаха и танцуваха заедно със своите любимци. Във второто издание на The Heart and Heavy се включиха както току-що проходили групи и млади изпълнители, така и вече наложили се в цялата страна имена. Младежката седмица Шумен старт завърши с филма "Кецове" от лятното кино на БНР, а в последния ден на проявата гости на града бяха творците и учените от националните културни празници Албена, които тази година решиха да гостуват не в читалищата на общината, а в училищата, там където се твори настоящето и се дава старт на бъдещето на Шумен и шуменци.